Тъй като тези помпи с един хартиен филтър и много бързо се позеленяват, трудно е почистването и реших да се направя един универсален филтър от кана. Взех един филтър на кана и изрязах едно и такова парче. Естествено с шублера го спетнах колко трябва да е високо и си направих един универсален филтър, където през 4-5 дена го свалям и го почиствам. Хубаво е да е с такава мембрана желязна, защото стария, който си го бях направил, беше с такава пластмасова мембрана и по-бързо се изхъби. И това нещо се почиства сравнително лесно. Поддръжката му е елементарна и е едва ли не вечен. Филтъра струва този около 12 лева и излизат около 3 парчета.